Здравейте, хора! Сега ще ви покажем моя сетъп само отпреде, а сега ще е само 3 минути. Но скоро ще бъде 15 минути и така, че ще не го видите. Само е тук нещо трябва да направя и ще видите. А тук да оправя Fortnite, че но ще махна само с това. Той е нормален. Така. Нека да ви обърнем камерата. Значи, това ни е клавиатурата. Чуйте как звучи. Това ни е мишката, която е хубава. Много ми е бързо. Слушалките, които са мега яки. LED компютъра ми, ето го отвътре. Сега ще ви покажем, в следващия клип ще ви кажем компютъра и PlayStation. Сега ще видим, ще имаме други неща. Тук имаме клавиатура, мишка и слушалки и мауспад. А сега нека да ви покажем охлаждането. Ето така ще изглежда охлаждането. Още нямаме процесор. Ето. Сега ще го върнем обратно. Сега имаме да ви казваме и в коментарите ще пишете, ще имаме ли втори монитор, който ще е къмп. Ако не знаете какво е къмп, аз ще запиша в коментарите. Абонирайте се за канала с камбанката. Дайте един палец нагоре и да, спираме за кратко, защото ако искате като моите слушалки, отидете в Технополис, има ги. Ако искате и като моята мишка, ето я, пак в Технополис. А клавиатурата ми е от Букурещ в един мол, където не знам къде. Не знам как се казва, но ако го намерите, има най-различни. Може и мишка. И да, и затова. Чао и спираме видеото. Чао.